И Коста, хора, аз съм Хикс и днеска пак ще ви разказвам истории, които ми са се случили. То се случи днеска главно. И значи имаше едно обяснение. Значи първо отивах до магазина, един магазин, да купя подарък нали, на майка ми там, защото имам имен ден, Антония се казва. И нали учам пазаря си. И нали след това като излизам от магазина, вървя няколко крачки напред, излизам на улицата, нямаше никакви коли, то там такова място смисъл има автомивка, да, и някой си виждам едно куче лае, гледа към мене и то беше в едно един кашон легнал с едно одяло, беше беличко сладичко, обаче беше голямо, не беше чак толкова сладичко, почна да лае, аз разбира се не му обърнах внимание, обърнах се напреде. Продължих с пътя и след това пак почна да лай, чувах, че по-силно става, обърнах се и гледам как се приближава много бързо след мене, след това почва да бяга към мене и аз вместо дали да не бяга, в смисъл, защото не трябва да бягаме когато нали, куче, в смисъл не трябва да изказваме, да показваме страх към кучето, защото то разбира се, че усеща и така ще те хапе. Но аз стъпакам стъпак, се разбягах, вместо нали, да седя на едно място и нали, бягах, пък знаете навън какво е времето, лед, сняг и какво ли не. И нали, аз бягам и след това спирам, защото там имаше много лед и един мъж свена с колата, защото той беше, не знам, почуваш ли се в колата, какво правиш, не знам, и нали, свирна. Той изглеждаше малко на ром, не казвам, че е точно ром, и нали, слиза от колата, след това слиза от колата и казва ела тука. И след това си продължих нали, пътя, смисъл само това видях, отвори вратата и това видях само. Не знам, кучето беше негово ли, какво, не знам. И да, това беше главна историята, надявам се да ви харесала. Може да споделите, да харесате или да се абонирате и да харесате клипа. Ху, ай, чао!